Здравейте! Ето ни отново в ефира на Дечко БГ. Аз съм доктор Анелия Хариева, педиатър в медицински център Майчин дом, Варна. В месеца на виното и любовта ние ще бъдем отново на ваше разположение с надеждата да отговорим на вашите въпроси. Темата на днешната лекция, която е продиктувана от вашите запитвания, е жълтеници при новороденото. Какво представлява жълтеницата? С жълтеницата отбелязваме един симптом, при който кожата и видимите лигавици на пациента стават жълти. Нормално следващият въпрос е: от какво се оцветяват в жълто? Причината за жълтото оцветяване е един пигмент, който нормално се намира в кръвта и е резултат от разпадането на хемоглобина. При определени обстоятелства стойностите на този пигмент, наречен кръвен билирубин, се увеличават и когато те достигнат над 85 милимола на литър, се забелязва жълтото оцветяване на кожата. Жълтото оцветяване на кожата е сигнал за редица изследвания при нас, лекарите. Още едно уточнение бих искала да направя за тези от вас, които не са имали възможност да слушат предишните ни лекции, а то е, че периода на новороденото засяга момента от раждането на бебето до края на първият месец. Правя това уточнение, защото темата за жълтинците е един огромен въпрос, за който можем да говорим с дни. А аз бих искала да внеса яснота и да разсея някои митове, които съществуват в съзнанието на българина, относно жълтинците при новороденото, т.е. при детето до една годишна възраст. Още едно пояснение, преди да започна да говоря, е за видовите билирубин. Т.е. този пигмент, който оцветява жълтата кожа. Защо ще обясня какви са видовите? Налага се, тъй като в хода на лекцията ще се спра на видовите жълтиници, където малко или много ще спомена и видовите билирубин. Има две основни групи билирубин. Първият вид, който е по-големият процент, е така нареченият индиректен или несвързан билирубин. Той не е токсичен за организма на детето, тъй като в кръвта е свързан с определени белтъчни молекули. Една много малка част от него, която циркулира свободно в кръвта, при определени обстоятелства би могла да бъде опасна за новороденото. Този несвързан индиректен билирубин има свойството да уврежда мозъчните структури, както и някои важни органи и системи, и поради това ние с особено внимание следиме как се покачват неговите стойности. Вторият вид билирубин е директен, той е много малък процент, около 15% от целия в кръвта, не е токсичен и неговото увеличаване по-скоро изисква диагностично уточняване на заболяването със съответното поведение по-нататък. И така, съответно на видовете билирубини, имаме и два вида жълтиница. Единият вид е директната хипербилирубинемия или жълтиница, която се среща изключително рядко в периода на новороденото. Ако се срещне, обикновено се касае за вродени, наследствени заболявания, които изискват специална диагностика и грижи. Вторият вид е смесената, т.е. при която са повишени и двата видове билирубин. Най-често се касае за инфекциозните хепатити, са известните хепатит А, Б и С, които също са казуистика, т.е. изключително рядко срещани в практиката. И може би по-често срещаните са така наречените паразитни хепатити от тая група. Нещо, на което бих искала да акцентуирам, е токсоплазмозният хепатит. Т.е. хепатит, причинен в резултат на преболедуване от токсоплазмоза при бременната. Както споменах вече, много рядко срещани. Аз ще насоча вниманието ви към тези, които представляват по-голямата група, които биха ви създали проблеми в ежедневието. А именно това е групата на хепатит
жълтиците, т.е. на жълтиците, които се дължат в резултат на повишените стойности на индиректния или несвързан билирубин. Най-често срещаните от тях е така наречената физиологична жълтиница, жълтиницата от майчина кърма и хемолитичната болест на новороденото. Следват и няколко други различни жълтиници, които спадат пак към групата на различните синдроми и генетични заболявания и се срещат много рядко. Ще започна от най-леката, а именно жълтиницата, наречена физиологична. Тя е нетоксична за бебето. Проявява се след 24-тия час от раждането. При добро общо състояние на бебенцето, обикновено отшумява до края на първата седмица при доносено новородено и до края на третата седмица при недоносени новородени. Този вид жълтиница се дължи на незрелостта на черния дроб на бебето, който през периода след раждането работи интензивно и трябва да разгради един особен вид червени кръвни клетки, които бебето е имало вътре утробно и които са му помагали да живее при занижените условия на кислород. След раждането тези клетки се разграждат много интензивно, образува се голямо количество билирубин и при незрялост на черния дроб този билирубин оцветява кожата на бебето. Както вече споменах, тази жълтиница не е токсична и не налага промяна в режима на хранене на бебето. В някои случаи препоръчваме да се пие глюкоза, но това е по осмотрение и по препоръка на лекаря. Вторият вид жълтиница, която се среща също доста често в последно време, въобще ни с покачването на броя на кърмещите майки се качи и процента на тази жълтиница, това е жълтиницата от майчина кърма. Тя се дължи на факта, че в кърмата са увеличени количествата на ненаситените мастни киселини, както и на един хормон прегнандиол, които също по един или друг начин затормозяват функцията на черния дроб, т.е. на лабораторията, която ще разгради кръвният билирубин. Това, което трябва да знаете за нея, е, че започва след края на първата седмица от раждането на бебето и може да продължи много дълго, 3 до 4 месеца. За нея говориме, когато сме изключили абсолютно всички други фактори за развитие на, като причина за развитие на жълтиницата. Много често колегите прибягват и към един по-особен диагностичен тест, а именно прекъсването на кърменето за 3 до 4 дена, при които жълтиницата рязко отминава. Този вид жълтиница също не налага особено лечение, но появата й изисква диагностично уточняване, най-малкото за да сте спокойни вие. Третият вид жълтиница, която се среща често в практиката и върху която искам да насоча вниманието ви, е така наречената хемолитична болест на новороденото. Много е писано, много е говорено за тази хемолитична болест на новороденото. Тя може да се развие при бебе на РХ отрицателна майка, която е родила РХ положителен плод или е имала в предшестващите бременности спонтанен аборт след 12-та гестационна седмица. Тоест, хемолитична болест на новороденото би могло да се очаква при второто дете, ако то също е РХ положително. По-малко се говори за един друг вид хемолитична болест на новороденото, а именно тя е по групата AB0. Тя може да се срещне при бебе на майка, която е кръвна група 0, а бебето е кръвна група А, кръвна група Б или кръвна група AB. При този вид хемолитична болест на новороденото, поредността на бременността няма значение. Тоест, тя би могла да настъпи и при
първо бебе. Общото и за двата вида жълтиници е, че те протичат с анемия и жълто оцветяване на кожата, изразени в различна степен, в зависимост от това кога започва по време на вътреутробно развитие на бебето. Появява се преди 24-тия час от раждането, т.е. преди вашето бебе да е навършило един ден. Продължава дълго, характеризира се с много бързо покачване стойностите на билирубина, като в един момент тези стойности, особено на несвързаният билирубин, биха могли да станат токсични. Тоест, тази жълтиница изисква особено повишено внимание от страна и на родителите, и на педиатрите. В такива случаи бебето е по-отпуснато, сънливо, трудно се събужда за хранене, нарушен е неговият ритъм на живот. Искам да ви обърна внимание, ако вие сте РХ отрицателна майка и имате бебе, което е РХ положително, второ бебе обаче, то е отпуснато много жълто, потърсете лекарска помощ. Същото важи и ако вие сте с кръвна група 0, а бебето ви е АБ или АБ. Какво се предприема в тези случаи? Слава Богу, в днешно време тази жълтиница се лекува много лесно. Ще ви обясня какво ще се случи в родилно отделение. Споменах, че тя започва преди 24-тия час, т.е. тя ще бъде забелязана от наблюдаващия или визитиращият лекар. На бебето ще бъдат пуснати определени изследвания, включително и кръвна група, ако вие сте РХ отрицателна. Ако има бързо завишаване на стойностите на билирубина, тук не бих искала да уточнявам точно колко, тъй като стойностите са много различни за доносени и за недоносени бебета, както се променят много динамично всеки ден. Но при едно много бързо покачване на стойностите, ще бъде преценено дали на бебето да бъде направено специфично лечение. Това специфично лечение е всеизвестната фототерапия. Може би сте виждали по филми или ако сте били на свиждания на приятелка, сте виждали бебета, които са на нагревки, в кавички. Тези бебета се слагат на една специална светлина, която има за цел да раздели точно този билирубин, който е повече в кожата, да намали неговите стойности, така че да не бъдат увреждени мозъка и жизненно важните органи. Ненатоварващо бебето, леко се понася като процедура. Казвам го, защото знам какъв е ужаса на майката, когато видя бебенцето си с едни очила, сложено под една лампа. Представете си все едно, че вие сте в солариум, колкото и да не е еквивалентно като сравнение, но усещането на бебето е такова. Тази фототерапия не налага прекъсване на кърменето, освен ако не е много продължителна. Ако все пак поради някаква причина бебето бъде отделено от вас за по-дълго време, поддържайте лактацията. Поддържайте, защото след 1-2 дена то ще бъде при вас и ще иска да сучи, а вие няма да имате адекватно количество кърма на неговите нужди. В общи линии с тази фототерапия лечението се приключва. В миналото много често се изписваше фенобарбитал на бебетата. Доказано е, че този фенобарбитал има стимулираща функция по отношение на черния дроб, но неговото действие би могло да се почувства осезаемо, ако се започне веднага с появата на жълтинцата. Започването на фенобарбитала по-късно не дава осезаеми ефекти, т.е. по-добре е да не се предприема лечението с фенобарбитал. И така, по време на бременността, ако вие сте РХ отрицателна майка или с кръвна група 0, ще ви бъдат направени някои изследвания. При РХ отрицателните майки, ако е втора бременност, при тези, които са с нулева кръвна група и при първа бременност. Следи се нарастването титъра на определени антитела, които за майките, които са с кръвна група
0, обикновено нарастват от 1 до 1 на 64 или от 1 до 1 на 128, което е норма. Не изисква някакво своеобразно лечение. При майките, които имат предшестващо раждане на РХ положителен плод или са имали спонтанен набор след 12-та гестационна седмица, се правят две проби, така нареченият кумс, който при съответните стойности изисква съответно поведение от акушер-гинеколога. Тук не бих искала да се намесвам в сферата на специалистите, които се явят вашата консултация. И нещо много важно, на което ще акцентирам вниманието. За мен е много важно, защото работейки в сферата на неонатологията, съм имала сериозни борби с родителите. Профилактиката на тази хемолитична болест на новороденото е много проста и почти задължителна, бих казала. При РХ отрицателни майки, които са родили РХ положително бебе или са направили аборт след 12-та гестационна седмица, се прави профилактика с специфичен анти-Д-гама глобулин. Той се поставя мускулно като инжекция за тези майки, които са родили нормално до 72-я час от раждането, а за тези майки, които са родили чрез цезарово сечение или са направили спонтанен аборт, до 4-я час след съответната манипулация. Защо ви го казвам? Случвало ми се е в практиката майки да откажат да им се направи тази профилактика. Като си казват какво толкова има, нищо страшно. Повярвайте ми, в скромната практика съм имала две деца, които са били на майки, отказали такава профилактика. При тях симптомите протичат много тежко. Обикновено се налага обменно кръвоприливане, което е една много инвазивна процедура за новороденото. Това, което е по-страшно, че при ненаправена профилактика и последваща бременност могат да настъпят такива промени, имунни промени в бъдещия плод, които в крайна сметка да доведат или до аборт, или до мъртво раждане на бебето. Тоест, не подценявайте профилактиката с анти-Д-гама глобулин. Човек никога не знае какво ще му се случи. Дори да планирате едно бебе, никога не можете да бъдете сигурни какво ще ви поднесе живота. Направете си я. Съветът ми е и като педиатър, и като майка. Мисля, че темата за жълтинците е огромна, наистина. Това, което може би трябваше също да ви кажа, е, че по-тежко и по-пролонгирано, т.е. по-продължително време, протича жълтиницата при недоносени новородени, както и при бебенца, които поради една или друга причина се е наложило интензивно лечение. Много по-продължителна би била жълтиницата и при бебета, които имат така наречените кефалхематоми, т.е. кръвни колекции, които са по повърхността на черепа в резултат на едно по-продължително раждане. Надявам се да съм обяснила основните неща. Това е тема, която може да си говорим много дълго. Ако от ваша страна има интерес, съм на ваше разположение да говорим и за останалите видове жълтиници. Ако все пак нещо не съм могла да отговоря, нашите консултанти ще отговорят на вашите писмени въпроси. И искам да завърша лекцията с едно пожелание. Днес е 6 февруари. На този ден празнуват всички огнени имена. Пламен, Пламена, Светлана, Огнян, Светлен. Нека празника ви да е хубав, да сте слънчеви и лъчезарни, а на всички останали – прекрасен ден! Довиждане!